Уестминстърска изповед на вярата. Глава 5. За провидението. Първо. Бог, великият създател на всичко, поддържа, ръководи, владее и управлява всички творения, действия и неща, от най-голямото до най-малкото, чрез своето премъдро и пресвято провидение, в съответствие с непогрешимото си предознание, с непринудения от нищо и неотменим замисъл на своята воля, за възхвала на славната си мъдрост, сила, справедливост, доброта и милост. Второ. Бог е първо причината на всяко нещо и по силата на своето предознание и декрети, всичко, което става, е неотменно и непогрешимо. Въпреки това, чрез същото това провидение, той постановява нещата да се случват в съгласие с причинно-следствените закони, или неизбежно, или свободно, или като следствие от нещо друго. Трето. При действието на Божието естествено провидение, Бог си служи с определени средства, но Той е свободен да действа и без тях, независимо от тях или въпреки тях, както му е угодно. Четвърто. Всемогъщата сила, необхватната мъдрост и безкрайната доброта на Бога до такава степен се изявяват в Неговото провидение – че то се простира дори до първото грехопадение, както и до всички други грехове на ангели и хора. Това не става само чрез едно просто позволение, а чрез съчетано с него премъдро и най-могъщо задължение, чрез контролиране и властване над съзнанията и чрез многообразни средства, така че да бъдат постигнати святите Божии цели. Греховността обаче проистича единствено от творенията, а не от Бога – който като пресвят и праведен нито е, нито може да бъде източник на греха или да го одобрява по някакъв начин. Пето. Премъдрият, праведен и милостив Бог често излага за определено време своите чеда на най-различни изкушения или ги оставя да бъдат обхванати от покварата на сърцата им, за да ги накаже за предишни техни грехове или да им покаже неподозираната сила на покварата и неискреността на сърцата им, за да ги смири и да ги извиси до едно по-непосредствено и постоянно упование на него за подкрепа, да ги направи по-бдителни срещу всички бъдещи възможности за грях, както и в името на множество други справедливи и святи цели. Шесто. Бог като праведен съдия заслепява и закоравява нечестивите и безбожни хора заради предишни техни грехове. Бог ги лишава не само от благодата си, която би могла да просветли разбиранията им и да въздейства върху сърцата им, но понякога оттегля от тях и дарвите, които имат, като ги поставя в ситуации, при които покварата им се превръща в повод за грях. При това Бог ги прави подвластни на собствените им страсти, на изкушенията на света и на силата на Сатана, Благодарение на което те се закоравяват до толкова, че не им въздействат дори унези средства, използвани от Бога за промяна в сърцата на други хора.